и лед сковаха България. Здравейте от мразовита София. Това са новините на Нова. Започва да замръзва. Репортерите на Нова от най-студените точки в страната. Две ваксини, внесени от Турция, в нарушение. Прокуратурата се захваща със Здравното министерство. Ваксините Еувакс и Пентаксим не са разрешени за употреба в страната. Ваксината Пентаксим, част от задължителния имунизационен календар на България, отговаря на всички изисквания. Окончателно Литекс, аут от А група. Няма как да се нарушиме собствените закони. Така, копт, сибирски студ. България се събуди тази сутрин скована от минусови температури. По сибирски студено и тук през сградата на Нова телевизия, но да видим сега колко е температурата тук с този специален термометър, който ще натисна с замръзнали пръсти. Николай, по Целзий, минус 8,4 в момента. Тази вечер, но сутринта беше значително по-студено. Да покажем на зрителите ни картата на България и да ви кажем, че традиционно най-ниска беше температурата в Кнежа, минус 22 градуса. Студът завладя не само Северна България. В Драгоман беше минус 19, Кюстендил минус 18 и дори в топлия Пловдив беше 14 под нулата. Дали тези минусови температури бяха рекордни, попречиха ли ни на нормалния живот? Включваме репортерите на Нова, които са на най-студените места в страната. Да започнем с първенеца, Кнежа. Богомил Грозев е там. Какво е минус 22 градуса сутринта и колко е в момента? Богомил, е към теб. Здравейте от най-ледената точка на България. Тук беше отчетен най-ниската температура района на Кнежа, минус 22 градуса. В момента температурата е минус 21,6 градуса. За да ви опиша и да ви покажа колко е студено, ще направим един своеобразен експеримент, много бърз. Ще намокря тази фанелка, която паднам, сега ще я дигна, за да видим всъщност дали по времето на няколко минути тази фанелка ще замръзне, както и при тази ниска температура, което е и очаквано. И докато изчакваме тя да така хубаво да бъде напоена, нека да видим всъщност подобни експерименти на нашите колеги от Монтана. Сега я закачвам тук, за да видим дали в рамките на една-две минути ще замръзне. Нека да видим експериментите, които направиха и нашите колеги от Монтана, кореспондентите от Монтана, относно студа. Рано тази сутрин направихме експеримент. Как яйце замръзва за секунди при минус 22 градуса? Започва да замръзва. Към 10:30 в Кнежа продължава да е адски студ. Сега ще ви покажем как врява вода кристализира още във въздуха. Студено ли е сега студено. Днес? Студено. Как издържате? Нормално, свиква се. Трудно се живее при тия условия, но ние сме свикнали. Просто нашия град е някаква котловина тук, която става или много топло, или много студено. Имам познати в чужбина, викат как живеете там. Ми ето, живеем, свикнали сме. В Кнежа няма извънредни мерки заради студа. Всички училища и детски градини работят както обикновено. Въпреки това температурата се следи постоянно. 24, добре. Чудесно. Как сте, деца? Топличко ли ви е? Бра! Пипахте ли снега? А възрастните имат и рецепта за оцеляване в студа. Бат Бойко забранява сланинката, но при нас сланинката и винцето не е забранено. И може би и заради това са понисат тия температури. Да. Прекъсна. Yes. Това, което всъщност можем да видим е дали какво се е случило с тази фанелка буквално за минута и половина, почти е замръзнала. Ето, тя седи малко като изкуствена. Като нещо. Това е резултата. Минус 21,6. Това е температурата. Тук в момента има абсолютно всички изгледи
тя да падне още и да подобри този рекорд от вчера, минус 22 градуса. Колеги, към вас. Да. Ние почти замръзнахме на минус 9 тук. Да, не знам при минус 22 как се живее. Благодарим ти. Вече сме тук на топло студиото. Продължаваме от тук. Далеч по-приятно. Нашите репортери са герои, както обикновено, но дали мразовитото време ще продължи? Ще ни каже сега Деси, която е вътре в студиото с нас на топло. Слушаме. Здравейте, арктическия студ в страната продължава. Вижте за утре температурите. Минималните в Северна България отново ще падат до минус 16, минус 15 градуса. Максималните ще бъдат едва от минус 6 до минус 1 градус. Тогава има ли предупреждение за опасно време и утре? Да, заради ниските температури в 16 области, в Северна и в Западна България е обявен жълт код, а по поречието на Дунав предупреждението е и за опасна мъгла, така че шофирайте внимателно. А какво ни очаква през следващите дни? В петък ще бъде малко по-поносимо, но през почивните дни в понеделник сутринта на места термометрите отново ще отчитат минус 20 градуса. И въпреки минусовите температури, стотици хора нямат избор, особено когато си изкарват хляба навън. Как се работи при минус 15 градуса? Репортаж на Кремена Тодорова. Със сигурност офисът с климатики е бленуваното работно място, особено през зимата. Реалността обаче за стотици работещи навън е друга. Студ и сняг. И в студ, и в жега Ангел е навън, за да изкара прехраната си. И вече е свикнал и на 35 градуса, и на минус 15. Да сме от желязото, желязото се замързва, а не да не замързнаме. За толкова годините кам свикнахме и не ни прави впечатление вече. Вечер като се приберете? На закачалката, ръцете нагоре, отлече окалките, от снег, така е, уморени сме. Свикнали сме и на студа, и на дъжда, и на слънце, и на всичко. Туда откриваме и Ана, мим от години, на работа и днес. Сега е зимно време, по час, час и половина си тръгвам. Аз обличам с яки, ама свалим с яки, обличам униформа. Даниела пък се грижи за изгладнелите навън. Продава гевреци, а студът не я плаши, дори напротив. Повече бузиви, да, антук, да, клинове. И на края на деня как се чувствате? Еми, нормално, перфектно. Потвърждават го и лекарите, по-добре на работа в студено, отколкото в жега. В Оймекон в Сибир има хора, които живеят на минус 50 градуса. Докато на плюс 50 градуса малко, не малко, много затруднен живот. И все пак, по-внимателни с студа навън трябва да бъдат хората с сърдечни проблеми. В момента на такива студове може да се образува и тромб, в резултат на което да се получи инфаркт. Може да се получи инсулт, ако това стане в мозъка. Лекарството, топли дрехи и минимален престой навън. За новините на Нова, Кремена Тодорова. А със студа дойде и нова опасност по градските улици. Огромни ледени висулки застрашават пешеходци и коли в цялата страна. Кой е отговорен за премахването им? Надя Хамдан с отговора сега. Надя, слушаме те. Добър вечер. Виждате сградата зад мен. Тя е цялата покрита във висулки. За съжаление, много от сградите в София изглеждат точно по този начин. Тази конкретно е необитаема. Подобни сгради, които не се стопанисват, нямат собственик, са отговорност на общината и на държавата. Но частните сгради, офисите, а също така и блокове, жилищните блокове са наша отговорност. Защото ако се случи инцидент, ние бихме отговаряли за този инцидент. Сигнали можем да подаваме за подобни висулки, които виждаме по пътищата на телефон 112, а във вчерашния и в днешния ден на тях откликваха от пожарната и от общинска полиция. Заледени тротуари и провиснали ледени късове. Така изглежда столицата днес. Сред предпазливите е Ростислав. Той е пешеходец и признава, че се страхува от сталактитите над главата си, както самият той ги нарича. Или слизам по улицата, или внимателно минавам с поглед вперед нагоре. Ако случайно нещо, имам лоша късмет, точно в този момент да ми се отчупи нещо над главата. Ростислав е разочарован от това колко много хора виждат проблема, но не правят нищо. Въпросът е, че те са минали и, както се казва, тях и потоп може да стане. Той е подал сигнал в общината за висулките, които е видял. Това може да го направи всеки, а екипите трябва да дойдат на място и да ги отстранят. Около 40 сигнала за опасни ледени висулки са подадени само днес на телефон 112. И правим обход под мостови съоръжения, там където има вероятност да се образуват висулки. А също опасност представлява и снежната маса, която се образува на под покривни пространства. Вчера пожарникарите са реагирали на над 20 сигнала за ледени висулки в детски и учебни заведения.
Оказва се, че това не е достатъчно, защото през целия ден днес получавахме снимки и сигнали за опасен лед, провиснали висулки от обществени сгради из цяла София. Абсурдът придоби нови размери, когато видяхме снимки на тролей на градския транспорт с висулки по него. Въпреки безхаберието, случайно се натъкнахме и на добрия пример. Веселина сама се погрижила да изчисти терасата си, която е била затрупана със сняг до колене, който скоро е щял да се превърне в надвиснал лед. Изчистила е не защото се притеснява да не бъде глубена, а просто защото така трябва. Това го използвах за фитнес и за удоволствие, просто излязах и си я почистих. Да приветствам всички, просто опитайте. Чудесно е, не е страшно да си почистиш от снега и от висулките. А когато добра воля липсва, както от нас, така и от институциите, можем да си припомним едно видео заснето в Русия. Виждаме как един изобретателен мъж там е намерил начин да се справи с проблема с помощта на снайпер. А всеки, който не си почисти доброволно снега или леда от прилежащите му територии, го гони санкция от инспекторите. Тя е между 10 и 50 лева, а за фирмите е доста по-солена. Информация на Надя Хамдан. Благодарим за това. Сега, другите водещи теми днес. Скандал в здравеопазването. Прокуратурата обяви, че основна ваксина за деца, внос от Турция, не е разрешена в България. Пентаксимът, внос от южната ни съседка, вече е раздаден на личните лекари. Освен на него и ваксината срещу хепатит Еловакс няма разрешение за ползване. Защо прокуратурата влезе в директен сблъсък с здравния министър и най-важният въпрос – безопасни ли са ваксините за нашите деца? Марина Малашева по темата. Здравей, Марина. Добър вечер и от мен. Прокуратурата и здравните власти са единодушни, че липсата на разрешение за употреба не означава, че ваксините са опасни. Петър Москов е категоричен, че нарушение на закона няма, а по-скоро е станало объркване в терминологията. Пентвалентните ваксини са влезли в страната легално, защото законът за лекарствата позволява, когато населението има нужда от даден препарат, той да бъде внесен, независимо дали има разрешение. Всички 100 000 дарени ваксини Пентаксим вече са били поставени. Ваксините срещу хепатит Б все още стоят на склад. Бебето на Диана е вакцинирано с Пентаксим, петвалентната ваксина, само преди седмица. Днес качух интервюто даже на министъра. Той каза да не се притесняваме и разчитам на това нещо. И действително, още по обяд министърът на здравеопазването Петър Москов обеща на българските родители. Ваксината Пентаксим, част от задължителния имунизационен календар на България, отговаря на всички изисквания, е прилагана и ще продължи да бъде прилагана, както е прилагана и в предишните години. Всичко останало е лъжа и аз гарантирам това нещо на българските родители. С едно уточнение, ваксината Пентаксим е една от най-използваните в европейските държави. В случая става дума обаче за 100 000 ваксини, дарени от Турция, страна извън Европейския съюз. Така прокуратурата каза. Ваксините Еловакс и Пентаксим не са разрешени за употреба в страната. Нарушения на закона има при внасянето на ваксините. Сега топката е в Министерството на здравеопазването. Те трябва да вземат мерки ваксините да не се използват. Късните часове на деня оттам уточниха. Разрешението за употреба всъщност не означава полезност или вредност на медикамента, в случая ваксината, а означава право на търговия с него на територията на Република България. Колкото до Еловакс, ваксината срещу хепатит, тя се държи на склад. Нея Министерството на здравеопазването предвижда в случай на бежанска криза или природно бедствие. Бих искала да уточня, че се касае за ваксини, които не са разрешени за употреба, а не за опасни за здравето ваксини. Такива изводи не бихме могли да направим. Проверката стартирала в края на октомври миналата година. Изводите прокуратурата направила след становище на Изпълнителната агенция по лекарствата. Именно от нея зависи даването на разрешение за внос на лекарства. Никакъв компромис със сигурността, с качеството, със състава на тази ваксина няма и никога не е имало. Проверката на прокуратурата продължава. Още през миналия октомври Петър Москов се закани, че ще даде на прокуратурата сигнала с ваксините. Стана ясно обаче, че 3 месеца по-късно той все още не го е направил, но днес даде гаранция, че ще сезира прокуратурата. Явно този казус продължава. Марина Малашева, благодарим ти.
Съдебната власт. Нов скандал във Висшия съдебен съвет. Лицето на съвета Соня Найденова изненадващо беше свалена от поста. Магистратите, които се обявиха против, свързаха това решение с СМС скандала, след като по-рано Найденова поиска всички нейни колеги да покажат разпечатки от мобилните оператори, за да се разбере кой пише на премиера. Репортаж на Надя Ганчева. Един СМС до премиера завихри истинска буря в чашата на ВСС. Всички питат кой е авторът. Попита и Соня Найденова, представляващ ВСС. И поиска всички да извадят разпечатки и да покажат, те ли информират Борисов в реално време. Искането й беше отхвърлено, а мнозинството от отхвърлилите го поиска друго, нейното отстраняване. Ние благодарим за нейното активно участие в работата на съвета и всичко, което тя до момента е свършила. За поста беше предложен само един – Димитър Узунов. Човекът, когато бившия правосъден министър посочи като автор на СМС-а до Борисов и се заформи нов скандал. Какво виновен господин Узунов, че на всички медии пред нас заяви, че не е извършвал действия, в което обвинява. Аз му вярвам. Проблемът в случая на медиите. Те трябва да пишат нещо. 12 от членовете на Висшия съдебен съвет предложиха Димитър Узунов и го избраха. Против няма. Останалите шестима напуснаха съвета демонстративно, преди гласуването. Така изглеждаха събитията като режисиран фарс. СМС е изпратен до премиера Борисов. Има ли нещо общо според вас с предложението Димитър Узунов именно да е представляващ? Фактът, че ми задавате този въпрос, явно такова впечатление се създава. Тези, които имат различно мнение, ще бъдат наказвани по един и друг начин. Бой по устав, както се казва. Новоизбраният представляващ ВСС Димитър Узунов отказа да се срещне с медиите. Пред камерите дойде единствено отстранената Соня Найденова. СМС е ли причината за тази смяна? Разбира се, че и това си мисля. Смятате ли, че това е наказателна акция срещу вас? Може и така да изглежда. Не искам да е наказателна акция. За новините на Нова, Надя Ганчева. Междувременно премиерът Бойко Борисов коментира във Фейсбук, че няма нищо общо с кадровите промени във Висшия съдебен съвет. Според Борисов, последните промени в съвета са провокация, чиято цел е изкуствено поддържане на напрежение между институциите, като отново се намесва името му. Премиерът твърди, че това е политически удобно за определени кръгове, които използват тези похвати, за да реализират личните си амбиции. И още от деня съдът във Враца остави на свобода синът на кмета на Галиче, Мартин Чоков. 18-годишният Мартин е пуснат под гаранция от 2000 лева, след като беше обвинен в побой и нанасяне на лека телесна повреда. Какво се случи във въпросния ден? Колко приятели могат да потвърдят факта, че си бил с тях? Стои си ни върху, според теб, какво си ли това момче? Пред съда Мартин Чоков поиска съдът да не го задържа, за да може да завърши своето образование и каза, че е готов да се яви пред детектор на лъжата. До процеса се стигна, след като студентът Радослав разказа, че е бил нападнат и е бил удрен от Мартин без причина. Радослав има доброкачествен тумор в мозъка и затова прокуратурата иска нападението да се определи като средна, а не като лека телесна повреда. Синът на кмета на Галиче и преди имал проблеми с властите, в края на миналата година името му беше замесено в побой в заведение в Бяла Слатина. Впоследствие обаче потърпевшият заяви, че не е бит, а е паднал. Общинският съвет в Стрелча поиска с пълно единодушие бившият кмет Иван Евстатиев да подаде оставката си като съветник. Съветът отмени и званието му почетен гражданин на Стрелча. Четвърти ден продължават протестите в града. Евстатиев е обвинен в изнасилване на 16-годишно момиче. Бурни аплодисменти, гражданите, които присъстваха на извънредната сесия на Общински съвет в Стрелча, приеха решенията й. По време на сесията граждани поискаха да бъдат заличени всички надписи на паметници с името на Иван Евстатиев в града. Хората поискаха оставка и на други съветници от кръга на Евстатиев, като Иван Радев, който коментира така. От 11 присъстващи съветници, 11 за, декларацията са приема. Това, че съм преценил, че трябва да работя в щаба на Иван Евстатиев, това си е лично мое решение. Веднага след сесията започна поредния четвърти протест в Стрелча. На 26 януари пред окръжен съд Пазарджик стрелчани ще организират отново протест. Тогава адвокатите на Евстатиев ще ожалват мярката му за неотклонение. Той беше задържан и обвинен в изнасилване на 16-годишната Ирена, а съдът в Панагюри ще го остави за постоянно в ареста. Те ожалваме, да. Според пожелания на подзащитния. Колко призава по кук? На 28 януари хората от Стрелча ще протестират пред парламента. Едно окончателно решение отборът на Литекс е изваден от тази футболна група.
Суровото наказание беше потвърдено на днешното заседание на изпълнителния комитет на Българския футболен съюз. Причината за санкцията е самоволното напускане на терена от ловешкия тим по време на гостуването на Левски на 12 декември. Мярката е безпрецедентна в историята на елитната ни дивизия, а част от членовете на управителния орган на футболната централа са били против нейното прилагане. Моето мнение беше, че трябва да се гледа в името на футбола. Аз съм категорично против шампиона на България да се определя в заседателните зали на футболния съюз. На миналия изпълком всички казахме, че работиме, ако намериме вратичка, да остане Литес. И трета комисия каза, че нямаме право и поради тази причина няма как да си нарушиме собствените закони. Това е. Мисля, че ми е много приятно. Въобще и аз бях дето, само че няма как да го направим. ГЕРБ и реформаторите в нови преговори. Ще се променили коалиционното управление. Отговор в новините и още в деня. Махат знаците пред радарите на пътя. Ще се върнат ли катаджиите в храстите? Отговорът след малко в новините. Кафене в Стара Загора. Забрани детската игра и обяви глоби за клиентите с деца. Те са подразнени от този стикер. Това си е тихен проблем. Махат знаците за радар на пътя. Предложението е на МВР, а целта е шофьорите да спазват ограниченията за скорост, независимо дали са следени или не с мобилните камери в патрулките. Георги Георгиев работи по тази тема. Чухме те преди малко да казваш, ще се върнат ли катаджиите в храстите. Какво мислиш? Добър вечер и от мен. В момента пътните полицаи са задължени да слагат знак при всяка една проверка с радар на пътя. Табелите се поставят на различно разстояние в зависимост от вида на пътя. Като в градски условия, например, това разстояние до място на заснемане е около 80-100 метра. Според МВР обаче така шофьорите спазват ограниченията само там, където знаят, че са следени с камери. И за това инцидентите зачестяват за по-малко от месец от началото на годината. Са станали, виждате, 236 катастрофи с 15 жертви и 275 ранени. Всяко ново излизане на пътя е ново изпитание за сотир. Доста стресови ситуации. Много превишена скорост, много бързо карат хората. Радарите на пътя също се оказват безсилни пред бясното шофиране. Всички водачи в рамките на знака за контрол на скоростта карат много прилично с разрешената скорост и веднага след 100 метра газ до дупка. Показва го и статистиката на КАТ. Повече от половината катастрофи са заради бясно каране. А когато сте предупредени, шофьорите не спазват ограниченията на пътя извън зоната на контрол. Когато ние взимаме книжка, ние трябва да спазваме правилата, независимо кога, в коя част на деня и в коя част на България се намираме. Затова от МВР предлагат знаците, които ни предупреждават, че сме следени с камери в патрулките, да бъдат премахнати. Шофьорите ще бъдат постоянно на штрек и постоянно трябва да спазват ограниченията за скоростта. Това би допринесло за намаляване на катастрофите. Плюсът за контрол на пътя е минус за шофьорите. Не е приятно, понеже няма да знаем къде са радарите. Не се виждат от пътя, от движението, така да... И в последния момент скачат на пътя. Затова и депутатите в транспортната комисия все още не са решили дали ще подкрепят новата мярка на пътя. Изкачащият срещу бързо движещ автомобил катаджи и размахващ палка е много по-голям фактор за случване на пътно-транспортно происшествие с тежки последици, отколкото самата превишена скорост. Тези табели трябва да съществуват. Други въпроса под каква форма и на какво разстояние те трябва да бъдат поставени. Но не и според пътните експерти. Няма да има никаква оплаха от това, че ще изкочи полицай от храстите невидим, но пък задължава всички да спазват правилата на всяко едно място, тъй като не се знае къде се контролира скоростта. Зоните на контрол ще продължат да се обявяват и в интернет. За новините на Нова, Георги Георгиев. И като говорим за шофиране и български пътища, опасна каскада на крайбрежната алея във Варна. Автомобил буквално кацна върху камъните на брега. Инцидентът е станал през нощта. В колата са пътували няколко младежи. По данни на полицията, шофьорът е 19 годишен. Поради несъобразена с пътните условия скорост, той е изгубил контрол при управлението на автомобила. Пострадал е един от пътниците, непълнолетно момче, което е с фрактура на таза. Няма данни водачът да е употребявал алкохол.
И още един инцидент. Тир, натоварен с електрически бойлери, се запали и изгоря в движение късно с нощи. Това е станало около 22 часа на главния път Русе Плевен в района на село Обнова. За щастие шофьорът е спасен, няма жертви и пострадали. По първоначални данни, причина за пожара е техническа неизправност на превозното средство. Заради инцидента движението в района остана затруднено с часове. По случая са назначени експертизи. До тук с хрониката с инциденти. Газпром официално сложи край на договора за морския участък на Южен поток. Това съобщи Държавната информационна агенция ТАС. Подводната част на газопровода трябваше да се строи от компанията Южен поток Транспорт, която е изцяло руска собственост. Оттам съобщиха, че вече нямат договорености с Газпром. Това няма общо с договора за български участък на тръбата, но е потвърждение на думите на руския министър на енергетиката Александър Новак, който обяви, че Южен поток е спрян и преговори по него не се водят. Същото преди време потвърди и шефът на Газпром Алексей Милер. Отново у нас ГЕРБ и реформаторите преговарят за ново коалиционно споразумение. Двете формации искат да променят сроковете за изпълнение на основните си политики. Реформаторите искат 10 стъпки от ГЕРБ в различни сфери. Сред тях са нови конституционни промени за съдебната власт, промени в изборните правила, закон за борба с корупцията по високите етажи на властта, замразяване на данъците и на осигуровките. Образованието и електронното управление също са в полезрението на реформаторите. Те поставиха и ултиматум. Ако до 6 месеца няма видим напредък по поисканите въпроси, ще напуснат управлението. Сега за едно странно искане. Кафене в Стара Загора поставя условия на своите клиенти да плащат двойно сметката си, ако децата им играят вътре в заведението. Такъв надпис е поставен на началната страница на всяко меню там. По сигнал на клиенти и на Нова телевизия, няколко институции вече се заеха с проверка по този случай. Надписа, който посреща клиентите на кафенето, забранява детската игра. А при нарушение, родителите ще трябва да платят 50% надценка от сметката си, но не по-малко от 20 лева. Забраната и санкциите предизвикаха реакцията на родители с деца. Не ходя там, е това е. Чувствате ли се обиден? Аз чак обиден не. Не, ама не мога да го разбера просто. А, да, знам от това заведение. Откъде го знаете? Еми, ходила съм там. Си ли без дете? Ами, все още го нямаше детето. Но вече няма да отида там. Относно дискриминацията съм съгласна. Смисъл, аз няма как да отида да седна там. Да се нахраня, например. Така се е почувствала и друга, вече бивша клиентка на заведението, която е сезирала Комисията за защита от дискриминация. На проверка по случая се срещаме и с собствениците на кафенето. Ако вие искате да си празнувате детски рожден ден, и не искате да отидете това да го направите в заведение с детски кът, с аниматори и така нататък, а държите точно това да стане в бисар и децата да играят на воля, просто това е цената, за да наемете заведението, което не разполага с детски кът, да бъде превърнато в детски кът. Превентивна мярка срещу инциденти с деца в заведението. Това е тълкуването на забраната и на управителя пред друга комисия. За защита на потребителите. Нека да предотвратим рисковете, за да не стане, нали, да имаме директно обвинение. Защо не сме взимали мерки? Ние вече сме ги взимали. Като таксувате родителите? Някой да е таксуван? Не знам, вие кажете. Ами, някой да е таксуван? Не знам, вие кажете. Не, аз ще кажа не. Родители, които не искат да поемат тази отговорност и смятат, че като са в заведение, тази отговорност е работа на сервитьора, примерно, а той е сервитьор, не е аниматор. Може би те са подразнени от този стикер. Това си е техен проблем. Незабавната проверка обаче отчита, че е налице нелоялна търговска практика. Това се казва в официално изявление на Комисията за защита на потребителите. Предстои развитие по казуса и в Комисията за защита от дискриминация. За новините на Нова от Стара Загора, Анна Турлакова. За първи път в България крадци ограбиха приют за кучета. Жертва е кучкарникът в Карнобат, където доброволци се грижат за 70 безстопанствени животни. Цеца Алексова разказва. В понеделник вечерта крадците прескочили високата ограда на единствения кучешки приют в Карнобат. Алуминиевата врата на сградата обаче ги спряла. Тая врата, която е алуминиева, помъчили се да явно да отворят с крака, с ръце, не знам по какъв начин, са мъчили да я изкъртят. В крайна сметка счупили прозореца. През отвора са прехвърлили вътре. Срещнали отпор от друга врата, чието стъкло също счупили. Тук са взели кафе машината ми.
там стоеше кафемашината. И на моя мъж, тук всичките чекмеджията бяха отворени, но тук е взето кое е водостройката, паростройката, парочистачката. От тук е едно самолече на моя син. Взели микроволновата печка, в която ветеринарите топлят млякото за малките кученца. Кръците претърсили манипулационната, отваряли шкафове с лекарства. Една кутия с бинтови и с памук са изсипали на земята да видят какво има в нея. Не взели храната на животните, не посмели да направят и опит да откраднат някой от кучетата, но нанесли много щети. То повече това, което са разрушили, отколкото това, което са взели. Нощи цял вечер сме били тук да палим камината, да не замръзнат тръби. С водата на кучетата там сме изпрели. Единствено тук ползваме вода за кучета за поенето. Полицията вече е разпитала собствениците, взети са отпечатъци от разбитите врати. Предупредени са собственици на заложни къщи за откраднатата техника. Твърде вероятно е те да се появат като продажба на черния пазар за много по-ниска себестойност от тази, която са закупени. Доброволците обаче имат нужда от помощ и за възстановяване на щитите в приюта, а също и от храна за кучетата. Животните не са само наши, те са тук на целия град, да ни каже на цяла България, но поне на града, защото ние ги събираме от нашия град. За новините на Нова от Карнобат, Цеца Алексова. И добрата новина. Триумф за България на Международна олимпиада по математика. Кои са златните и сребърни медалисти, разказваме в новините и още. Григор Димитров се класира за третия кръг на Australian Open. Безпрецедентен скандал в Холивуд. Актьори плашат с бойкот церемонията. И така, триумф за България на Международна олимпиада по математика. Учениците от Софийската математическа гимназия спечелиха 5 златни и 3 сребърни медала на олимпиада по математика, физика и информатика в Казахстан. Общият сбор от медалите изведе страната ни на първо място сред 17 държави. Посрещане като за шампиони. И снимки за спомен. За последно, тези 18-годишни момчета и момичета участват на Международната олимпиада като отбор. От до година всеки поема по индивидуален път към престижен български или чужд университет. Оферти вече не липсват. Еми, искат ни. Аз съм получил вече оферта от Кембридж, където вероятно ще уча. И аз сега съм приятел от Оксфорд, където ще уча компютърни науки. По-отделно всеки от участниците в отбора е носил различни отличия на гимназията. Почетната им грамота е поредният приз, който ще украси стената на славата в математическата гимназия в София. Преди дни от Оксфордския университет изпратили имейл, че училището държи първенството сред гимназиите по прием на студенти в престижния английски университет. Разходите за участие в национални и международни състезания се финансират от държавата и от личната взаимопомощ на учителите. Всяка събота водим курсове. От тези курсове се удържат пари, които ни служат за закупване на самолетни билети. И всъщност нашите учители финансират доста голяма част от пътуванията на нашите ученици. Тази година училището ще отбележи своята 45 годишнина. И както при откриването си, продължава да създава талантливи поколения от математици. Днешните шампиони завещават на следващите, които ще ги наследят една простичка формула. Да правят нещата заради красотата им, заради удоволствието от тях. Не заради състезанието. За новините на Нова и на Гълъбова. Холивуд във война. Филмови величия заплашиха с бойкот тази годишните Оскари, след като в номинациите не попадна нито един чернокош актьор. Ивомира Пехливанова за скандала. За втора поредна година 20-те номинирани от Академията актьори са само с бял цвят на кожата. Факт, който не се понрави на афроамериканците в гилдията. Първа въстана съпругата на Уил Смит, актрисата Джейда Пинкет. На Оскарите тъмнокожите сме добре дошли да раздаваме награди и да развличаме публиката, но рядко получаваме признания за артистичните си постижения. Може би трябва да се въздържаме от участие в церемониите. Актрисата Джанет Хюбърт обаче светкавично разкритикува колежката си. Приятелко, много лоши неща се случват по света, а ти явно не ги забелязваш. Хората умират, други гладуват и не могат да си платят сметките, а ти говориш за някакви актьори и Оскари. Привържениците на Джейда Пинкет обаче се оказаха повече. Режисьорът Спайк Ли също обяви, че няма да присъства на наградите през февруари. Да не би цветнокожите да не могат да играят добре. Аз и моята съпруга Тоня Ли няма да отидем на тази церемония. В социалните мрежи все по-голяма популярност набира хаштагът «Оскарите са толкова бели». Макар вече да има един Оскар, актрисата Лупита Нионго също сложи хаштага в профила си. Заставам зад моите хора, които призовават за промяна.
Неочаквано белите номинации бяха атакувани и от носителя на Оскар Джордж Клуни. Преди 10 години академията си вършеше по-добре работата и имаше повече номинирани афроамериканци. Сега се върви в погрешна посока. За сега единственият сигурен чернокож, който ще посети тази годишните Оскари, е комикът Крис Рок. Причината е, че той ще води 88-та церемония. В цялата история на Оскарите само 14 цветнокожи актьори са си тръгвали с престижната статуетка, а единствената афроамериканка печелила Оскар за главна женска роля е Хали Бери през 2011. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Сега към един особен юбилей, особено любим на мъжете. През 2016 се навършват 500 години, откакто влиза в сила законът за чистотата на бирата. Вече 5 века в бирата може да се слагат ечемик, хмел и вода и така това е най-старият и все още валиден закон за хранителните продукти в целия свят. Малц, вода и хмел. Трите задължителни съставки за бира от 500 години насам. Как се прави, ще ни покажат Карел и Реми. Техният избор е да правят бира в България. Първата стъпка е да претеглим необходимото количество малц. Зависи от силата на бирата и колко алкохолна искаш да бъде. Колкото повече малц слагаш, толкова по-алкохолна ще бъде бирата. Слагаме малца в топлата вода, разбъркваме. Помпата работи. Много е захарно. Усещат захарта. Захарта е важна. Следващата стъпка е отново да полеем с вода и изваждаме малца. Ето виж, неферментирала бира. Чудесна е срещу махмурлук. Нагряваме неферментиралата бира до 100 градуса, а после добавяме и хмел. Готовата течност се оставя в специален съд, за да ферментира. Трябва да можем да кажем, моята бира е чиста, но ако искам да сложа вътре портокалова кора или нещо друго, можем да го направим. И ако съвременните пивовари импровизират, то преди 500 години законът за чистотата на бирата е бил наложителен. Чумата и епидемиите щадяли регионите с производство на бира. Тогава започва да се малко спекулира с това и за да произведат по-големи количества бира, вътре в нея са слагали най-различни съставки. Така се наложило властта да гарантира чистотата на пивото. Едва през 70-те години Европейската общност обсъжда дали да не отмени закона. Категорично против са в родината му Германия. Така правилата остават и днес. Завършваме с музика. Ясни са финалистите в четвъртия сезон на X-Factor. След оспорвана музикална битка, зрителите и журито избраха напред да продължат само трима участници. Първият си ден като финалисти Кристиан, Дарина и Християна прекараха не в репетиции, а в класната стая. Сълзи от разочарование и такива от радост белязаха полуфинала. 14 участници започнаха състезанието, но само трима се пребориха за място на големия финал в понеделник. Няколко часа по-късно откриваме талантите в час по музика. Подготовката за финала започва с уроци по китара. Очаквано часът приключи с песен. А между часието се оказа твърде кратко, за да получат всички фенове, автографи и снимки с любимеца си. Всеки си има фаворит за финала. Аз подкрепям Дара. Защо я харесвате? Ами, защото е много талантлива. Пе е много хубаво. Аз не съм българка всъщност, но се оказа, че хората ме подкрепят толкова много. Всеки един от тях дава много подкрепа и има много блясък в очите. Много е странно да си финалист, защото хем ти се радваш, на хем ти е гадо за останалите. Титлата новият X-Factor на България обаче ще принадлежи само на един от тях. А кой е той, ще разберем идния понеделник. Новините на Нова продължават в 23.30. С Надя Озунова. Надя. Здравейте, следим скандала с ваксините от Турция и още соло неблокирано трактори. Има сблъсъци между полицията и протестиращите. Късните новини са в 11.30. А ние ви желаем хубава мразовита вечер. Лека вечер до утре. Новините на Нова. Следвайте ни и във Facebook и Twitter.